По всичко личи, че третото правителство на Бойко Борисов ще довърши мандата си. COVID-вълната измести фокуса от протестите към живота и здравето на хората. Възгласи оставка все още се чуват от площада, но протестиращите там рядко успяват да надвикат сирените в здравната система. Правителството и щаба демонстрират воля да преборят пандемията с мерки и социален бюджет. Дали успешното излизане от COVID-торнадото ще разчисти пътя на Борисов за следващ мандат и да очакваме ли нов епизод от българската политическа сага, след като се ваксинираме? Прогноза сега с социолога и политически анализатор Първан Симеонов от Gallup International. Добро утро. Добро утро. Ясно е, че ще има ефект справянето с пандемията, новите мерки и частичния локдаун, който държавата наложи, ако може би се справи добре и успее да поразхлаби положението покрай Коледа, хората ще почувстват някакво облекчение и може би това директно ще го пренасочат към своеобразна форма на някакво политическо одобрение, че държавата си е свършила работата. То ли е в момента основният атестат и генератор на политическо одобрение или има и други фактори? Абе, знам дали ще е точно одобрение, защото някакси много устойчиво взе да се налага усещането за някаква хаотичност. Аз не съм много съгласен, че има такава хаотичност. Струва ми се, че здравната система по-скоро си върши работата, но тъй като сме в предизборна ситуация, още от началото на протестите насам, има среди в България, които поощряват това усещане за хаотичност и в същото време властта не реагира особено убедително. Плюс това няколко трагични случая наистина видяхме и оттам нататък комуникационно много трудно да обясниш това като успех. Има и един друг проблем. Понеже България е едно от застаряващите, умиращите общества и без пандемия. Тоест и преди пандемията България е едно от основните места по коефициент на смъртност в глобален мащаб. Беше ясно, че ако Борисов пусне шведски модел, който той очевидно реши да прави, ще има една такава опашка от смърт. Но някакси той като че ли не изчисли най-простото нещо, че мнозина ще кажат заради Борисов умират хора. Така че тия две неща, хаотичността и смъртността, помрачават до някъде усещането за успех. Ако мерките сега сработят, да, може да се върнат нещата малко в релси. Так, казахте, не реагира властта прекалено убедително, а дали не реагира и прекалено следварително. Защото виждаме какво се случва. Мерките се коригират непрекъснато. Прави се един опит, хвърля се той като някакво желание да се постигне ефект, но след това определени маси кръгуват обществото, излизат и казват, това не е добре, прецизирайте го и веднага се реагира. А дори самото влизане на мерките беше сякаш позакъсняло. Другите държави го направиха октомври-ноември. От гледна точка на общественото съзнание, мерките идват на време, защото ние наблюдаваме този индикатор отдавна. Ако през лятото бяхте питали хората дали искат по-твърди мерки, 60% ще да кажат не. В началото на ноември ние пак ги питахме и вече бяха разделени 50-50, общо казвам. Тоест нямаше някакво страшно мнозинство в полза на нови мерки, защото знаете, че обикновено страха води и до желание за затягане. Но все пак, като че ли обществото свикваше с идеята. Така че обществото самостоятелно стигна до тази идея, може би заради страха, може би заради числата, може би заради примерите от чужбина, които видя, за които вие казахте. И самия Борисов, като че ли това му е някакъв шанс, защото обществото по свой път е стигнало тези мерки. Защото помните, че в края на протестите, или айде в зрялата фаза на протестите, в края на лятото и началото на есента, много хора казаха, сега ще видите Борисов как ще ни затвори, за да няма протести. И Борисов действително тогава нямаше легитимността да затвори. Сега обществото като че ли само се убеди, че това е нужно. Казвам навременни от гледна точка на масовото съзнание. Дали са навременни от гледна точка на здравето, тук не знам. По-скоро ми се струва, че закъснях. И на мен така ми се струва. А възможно ли е да се появят и други обстоятелства, които по някакъв начин да ревизират, да поразклатят сега съществуваща картина, която изглежда замръзнала и в електорално и социологическо отношение? И го казвам това през призмата на едно интервю, което Бойко Борисов даде за немско издание Frankfurt Allgemeine Zeitung. Той в това интервю говори за това, че в България има пазар на компромати. Цялата атака с неговите снимки, които също имаха сериозен ефект върху обществото и върху одобрението към него, той казва, че компромати, учебници на КГБ, тайни агенти, жени, които вкарват кюлчета и пистолети върху неговите шкафчета. Възможно ли е да очакваме и нова такава порция непосредствено преди изборите? Може, ако разбира се тези, които искаха свалят Бойко Борисов през лятото, не са си свършили патроните. Че аз имам усещането, че те си мислят, че наистина ще има бързи избори. Мисля, че във вашето студио бях един от първите анализатори, който предупреди, че бързи избори въобще може и да няма.
докато други приказваха, други неща. Така че ако са свършили патроните, Борисов може да е малко по-спокоен. Струва ми, че това е малко по-спокоен, но да, нищо не пречи да имат някакъв кост в ръкава за последно. А начинът на живот на Борисов е известен на мнозина, не само в София. Може би беше въпрос на време да се стигне до някакъв такъв гаф. Сега, разбира се, той прави любимото в такива моменти, хвърля един символ. И всички ние почваме да анализираме символа, а не съдържанието. Сега жената, коя е жената, чия е жената, всички тези неща. Това е едно наблюдение, струми се, на Андрей Райчев, много добро, че Борисов винаги така прави в такава ситуация. Спомняте ли си, когато той се беше срещал, мисля, с Цветан Василев или с някой друг, и Борисов каза, и ние се срещнахме в гаража. И всички почнаха да говорят за гаража, а не за съдържанието на разговора. Измества фокуса. Измества очевидно фокуса и се хващаме. Добър е в това. Разбира се, цялата тая работа е малко трагикомична, но това е цяла отделна тема. Стила на управление в България категорично трябва да се промени, според мен. Вплитам гражданското си мнение и затварям скобата. Вървим очевидно към редовни избори, а не към предсрочни такива, въпреки че имаше в продължение на няколко летни месеца индикации или поне усещане за това, че може да се случи нещо подобно. Ако вървим към такива, ще има ли опит и желание според вас от страна на властта да удължи този период? Защото сега се говори за това дали ще бъдат отложени, дали в рамките на една извънредна епидемична обстановка по закон президентът може да отложи с до 2 месеца. Ще има ли такова желание? Видяхме, че всъщност темата с Велико народно събрание очевидно им спечели политическо време. Да, спечелим. Всъщност дали им спечели... Тя можеше да спечели, ако беше отиграна добре. Те толкова прибързаха тогава, че дори този хитър ход леко си го развалиха сами. В общи линии те позволиха да се говори за техния проект, а не за процедурата за Велико народно събрание въобще. А техния проект, нали, дори перфектен да беше, в такава политическа ситуация ще му се намерят всякакви кусури. А той ме казал, не беше перфектен. Така че в общи линии малко си развалиха собствения ход от нерви, от прибързаност. Сега, дали ще отлагат изборите, не ми се вярва някой да има истинско желание за това, но тук се задават няколко големи въпроса. Моя колега Борис Попиванов, например, попита наскоро в един свой анализ членовете на секционните комисии. Това се подчертава, възрастни хора, рискови групи, затворено помещение, цял ден, един от друг, извървяват се тонове хора. Те ще искат ли да отидат, членове на секционни комисии? Каква кампания ще се прави? Слави Трифонов, как ще си направи концертите, например? Също, кой електорат ще облагодетелствам? Дали няма да се оплашат по-възрастните електорати и излязат да гласуват? Или обратно, точно пък по-възрастните електорати, които са по-дисциплинирани в условия без реална кампания, може да натежат. Дали Демократична България, либералите ще се възползват сега от възможностите за онлайн кампаниране в такава тежка за офлайн кампаниране ситуация. Много неизвестни. Плюс това, вижте, много е рано, има... Само допреди 3 седмици Борисов се кълнеше, че няма да затваря държавата. И изведнъж лекарите излязоха и казаха, затваряме държавата. При същия брой случаи. Да, така че в момента, който каквото се кълнеш, отлагам, няма да отлагам, много е рано да не спекулираме още на тази. Дали може и това да го съотнесем и към заявката на Слави Трифонов, че няма да прави коалиции? Той си предизборни дължи... такива. И дали да очакваме пък след като бъде евентуално избран вече да направи коалиция? Не преди изборите, а след изборите. Вижте, говорихме го и с вас, ако изборите бяха сега, есента, можеше всякакви коалиции да се направят, защото вълната ще е анти-ГЕРБ и ще е мощна. А сега, като че ли ГЕРБ се окупитиха малко, в протестните среди проличаха различия и някак си такава коалиция, въпреки че ГЕРБ е силен дразнител, несъмнено такава коалиция по-трудно би била разбрана. Разбира се, тя би могла да бъде описана като експертен кабинет, широка подкрепа, а не като коалиция. За съжаление, има го примера Орешарски. Той беше точно опит за нещо подобно, не се получи. Така че дано си взели поуки от миналото, от близкото минало, миналото Орешарски. Такава сработка също няма да е много лесна, защото че трябва да събере на едно място градската десница, левицата и онези хора, които казват и левицата, и десницата са маскари. Някакси тези три на едно място ще бъде интересно за гледане. И вероятно това е и надеждата на Борисов. Той вероятно се надява след известно време народа пак да го върне. Как се промениха тези електорални нагласи? Защото сякаш в момента социологията мери по-скоро одобрението към мерките, към маските и към всичко, което така ли иначе е неизменна част от живота ни, но не е толкова към политическите нагласи, одобрението към партиите и към институциите. През лятото, с началото на протестите, двете основни партии загубиха.
И започнаха да растат различни извънпарламентарни опции. Няма да гласувам, не подкрепям никого, Слави Трифонов, Демократична България, Мая Манолова почна да се утвърждава. След август обаче няма никаква динамика. Просто никаква. Предполагам, че при избори сега ГЕРБ е в малко по-изгодна позиция, защото има парите, структурите, местната администрация, които се сетите. Плюс това гледам, че и доста колеги вече мерят някакво преимущество за ГЕРБ, макар и минимално. Не си реш, голяма промяна няма, ако трябва да бъдем честни. Да, ама дали ще могат и те, защото сами е ясно, че няма как да управлява, дали ще могат пак със старите си партньори, с които така ли иначе имаха трудна коалиция и това се показваше много пъти, и ще влезат в коалиция с някои от новите. Въобще съдбата на патриотите е много интересна. Сега се окупитват и те главно край македонския казус и вероятно ще имат поводи за ръст. Но там въпросът е как, в какъв формат, сами, заедно, по-отделно, тепърва ще се решава. Вижте, според мен логиката казва, че Борисов би искал да спечели тези избори за престиж. Но дали ще може да управлява пак, трудно ми се вижда. Чисто аритметично трудно ми се вижда, общественото мнение не е точно такова. Виждате, управлението вече е влязло в една така много изнервяща фаза. Дори правилни неща да правят, постоянно правят гафове, пък нали, колко правилни неща правят, отделен въпрос. Така че самия ГЕРБ има нужда от почивка. Ако Борисов е мъдър, ще го разбере това нещо, той има нужда да остави властта на някой друг, този друг да се пържи известно време, след това народа да повика пак Борисов, точно както стана около Орешарски. Само че има едно ново обстоятелство. Аз имам усещането, че Борисов още преди всякакви протести беше решил това да е последен мандат. До край и да е последен. И редица симптоми показваха това. Имам чувство, че с протестите и коронавируса него му дойде желание за още. Вляха кръв на премиера, така ли? Ами, струва ми се, че доколкото мога да разчета неговото поведение, имам чувство, че той иска да завърши с нещо хубаво, а пък коронавируса и протестите не са нещо хубаво. Не му се ще да завърши така безславно. Тоест, парадоксално имам чувство, че коронавируса и протестите го настървиха дори за четвърти мандат. Но, как да кажа, това е ембрионално още. Да. Той вчера направи една интересна равносметка по повод 14-ти рожден ден на ГЕРБ, публикува нещо подобно и каза всъщност, че дори и сега да дойдат изборите, той оставя България в добра кондиция и даде, разбира се, всеки път, той всеки път го прави примери за това. Искам да ви питам и за личността, позицията в момента и сегашната кондиция на Румен Радев. Вече не вдига юмрук, но заяви вчера, че вярва, че не след дълго ще имаме правителство, което работи в интерес на гражданите, а не на бизнес кръгове, цитирам. Какъв формат би било това правителство и може ли Радев да излезе в последния момент с някаква негова заявка и политически проект? И това не е невъзможно. И това не е невъзможно. Главното, което струва ми се отличава призива на Радев от стила на управление Борисов е идеята за някаква стратегичност. Мисля, че това е хилесовата пета на управлението на ГЕРБ в последните 10 години. То беше много реактивно. Трябваше, може би, малко по-стратегично, дори цената на по-непопулярни мерки, за да може да се заличат десетилетни изоставания на България. Сега, не знам, аз не съм се занимавал с управление на държава и не знам, може би пък да се окаже, че при българските реалности то балансьорски стил е единственото възможно. Не знам. Нямам представа. Може би пък това е идеално пасва на българската социална психология. Но на мен лично, като гражданин, ми липсва малко по-стратегично управление. Управление е малко по-инструментално, малко по-менеджерско, което държи сметка какво правим след 10 години, след 20 години. На президентската институция вярно и отива да говори такива неща. В този ред на мисли президентът е първо ще трябва да издържи своите тестове в това отношение. Ние още не сме го виждали в реална управленска ситуация. Но струва ми се, това става основен сблъсък в обществото. Не вижте каква е критиката към ГЕРБ по принцип. Критиката към ГЕРБ е, вие нямате план, най-общо казвам. И така и критикуват и сини, и червени, и Слави Трифоновисти, и президент, всички така и критикуват. И действително, ахилесовата пета на този стил на управление е неговата ежедневност, неговата лека несериозност. А това, вероятно, хората в България вече искат да се промени. А повлия ли малко това, че правителството на ГЕРБ се опита, то стана, както се казва, по неволя, но се опита да делегира на други кръгове, не само на обичайните министри и говорители от страна на партията, възможност е да определят нашия дневен ред. И един въпрос такъв малко метафоричен, управлява ли се България в момента от белите престилки? Всъщност решенията вземат ли се от експертите, от лекарите, от щаба, от здравния министр?
защото това са хората, които реално задават нашия живот, промените и всичко, което ни се случва. Май да, което е удобно за властта, защото тя се разтоварва така от отговорност. Това има и своите плюсове, разбира се, има и редица минуси, защото политиките се правят политиците, не се правят експерти. Както наскоро ми се струва някъде доцент Антони Гълвовчук казва, за експертите никой не е гласувал. В крайна сметка в демокрацията ние гласуваме за лидери, които да вземат решенията с помощта на експерти и да понесат отговорността. Като се появят белите престилки, ние не можем да ги сменим на избори. Нали? Или поне за сега. Така че това има и своите негативи. Още повече, че в някакъв момент политическо визионерство е нужно. Ние затъваме в числа, затъваме статистика. От сутрин до вечер сутрешните блокове говорят лекари. Според през екрана това е ужас. И между другото това нагнетява допълнително паника. Това кара хора да купуват лекарства, да натискат към болници. И прави това разделение, което и вие мерите в обществото. Да, или не разделение, а объркване. То вярно, даже да. В началото на ноември прилича даже на поляризация. Но наистина има два паралелни разказа такът и това е пагубно. В такъв момент, нали, колкото и да си балансьор, трябва да покажеш посока. А посоката показват истински политици, не показват експерти. И много на финал, защото малко по-късно ще ме включваме от Берлин, където хората продължават да се организират и да излизат с искания за сваляне на премиера Борисов и на главния прокурор Иван Гешев. Могат ли протестите по някакъв начин да се посъживят, ако нещо се случи в държавата и то не е успешно? Защото виждаме, че продължават не само протестите в част от организаторите, но има протести на полица, има протести на различни съсловия. Сега заради новото затваряне също дават индикации различни браншове, че ще излизат и че ще настояват за адекватна помощ. На теория да. На теория сега има всички основания за всякакво протестиране, както и говорихме, че зимата ще има социално напрежение и така. На практика обаче ми се струва, че заради страха от вируса, заради развързаното раздаване на пари, по-скоро като че ли няма да има толкова резки обществени движения. Тоест имам усещането, че всичко, което се прави в момента като обществено брожение, не толкова вече по социални подбуди или с някаква естествена енергия сваля Борисов, а просто заради извършените избори. Благодаря ви, Първан Симеонов, гост на България сутрин.